Какво значи аз съм чувал? Значи тази работа с аз съм чувал не е годно доказателство. Възможно ли да имат годни? Не са били изложени в залата всички доказателства? Че те хората на прокуратурата най-напред слагат СРС-та в тия предварителни дела за задържане. А възможно ли е да има и още да не са приложени по делото? Как? Това да не е концерт по желание музикални частитки. Нали? Трябва да му направите разрешение, това разрешение да се намира в делото, да се види има ли приложени неща в делото. Ма това, че Пламенка имала гадже полицай, па той полицай бил високопоставен, па после не толкова високопоставен, ма той си бил правил записи. Ма ние да не сме тук нещо като частно правосъдие. Като частна разправа, в която всеки изнудва някого с някакви флашки. Няма такива работи. Злоупотребата с доказателства. Един проблем в правосъдието от много години.